Шефе, Великден наближава, трябва да измислим подаръци за служителите. Знаеш, че това е важен повод. Давай там като миналата година подаръци. Да, те много оцениха вашата проницателност, но имам друга идея. Слушам те. Има една фирма Иданред. Какво? Еренбет? Не, Иданред. Те предлагат подаръчни карти и ваучери, които важат почти навсякъде. Просто пускаме поръчка, те ни ги изпращат, а служителите сами си избират подарък. Добре, защо не им дадем просто кеш? Да, и сигурно ще си платят сметките. Идеята е друга. Да им направим подарък. С подаръчните карти или ваучери ще си купят нещо, с което после ще запълнят фирмата. Да ти кажа, не звучи никак зле. А можем ли да сложим някакво послание? Разбира се, могат да си поръчат допълнителни опаковки, а картите дори могат да се брандират изцяло. Взимам оферта веднага, че не остана много време. Айде.